anything today. Здравейте, аз съм Маги. Аз съм Алекс. Нашата задача в момента е да ви разкажем накратко за дейностите, които нашата неформална организация изпълнява. Нашата неформална организация започна като клуб в Националната гимназия за древни езици и култури, като първите дейности, които осъществихме, бяха посещени в домовете за деца, лишени от родителски грижи. За този период от време, от 2008 година до ден днешен, ние сме направили повече от... Изобщо не мога да ви кажа някаква точна бройка. При посещенията си в домове за сираци или пък в домове за възрастни хора, ние се стремим да разнообразим техния живот. Конкретно при децата стремим да им покажем, че могат да постигнат много повече и че имат потенциал. При уличните акции няколко такива сме организирали, раздаване на безплатен чай, безплатни прегръдки, се стремим да осъществим социален контакт и социална промяна, да разнообразим ежедневието на хората. Да, и също така да покажем на хората, че освен много положително нещо за самите нас и за хората, към които е насочена помощта ни, доброволчеството е нещо изключително забавно. Но освен всичко друго, с което се занимаваме, ние сме изпращаща и организираща организация по програмата Младежта в действие, финансирана от Европейската комисия. Организирали сме проект в България с участието на 30 младежи от България и Великобритания, който се проведе миналата година и беше на стойност 10 000 евро. Това са пари, които ни отпусна Европейската комисия, за да можем ние, макар и като неформална група, да организираме и проведем този проект. Освен това, сме имали и много други проекти, в които сме изпращали участници, както на тренинг курсове в различни държави, така и отново на обмени. Били сме в Македония и в много други държави, където сме успели да изградим изключително добри партньорства и познанства, които смятаме и да използваме в този настоящ проект. Младежта на Балканите е младежки доброволчески проект, който представлява арт-турне в рамките на 5 балкански държави, включващи организирането на няколко свежи и нестандартни събития на улицата. Изложба на фотографии от всички балкански държави, илюстриращи положителни практики с участието на младежите от различните страни. Още изложение на всевъзможни визуални материали, като карти, пощенски картички, снимки, брошури, листовки, монети, рецепти. Освен това, ще има организирана и арт-работилница, в която всички хора ще могат да нарисуват своя картичка и да се включат в общото рисуване върху платно на тема Балканите през моите очи. Чрез тези 3 дейности се опитваме да противостоим на няколко проблема. От една страна неактивността на младежите, от друга страна стереотипите по отношение на Балканите като цяло. Да, и тези проблеми са изключително силно взаимно свързани. Това, което ние ще постигнем, е чрез посяването на тази идея за активна гражданска позиция да променим и стереотипи. Други цели, които си поставяме, са да насочим вниманието на хората към собствения им потенциал и това как могат да го използват, за да променят себе си, средата и общността си. Да провокираме любознателност и информационен глад по отношение на чуждата култура, история и прочие. Аз, например, мога да кажа, че не знам нищо за Албания. Вие знаете ли кое е националното ядене на Албания? Не знаете. Ето, на нашето изложение ще може да се научат точно такива интересни неща. Ще се опитаме да провокираме мислене върху собствената ни етническа и културна принадлежност в положителен аспект. Защото, всъщност, всички знаем как непрекъснато на Балканите се караме чия е ракията и кой е врътнал пръв хорото и чия магара е по-здраво и чии галоши са по-кърпени и така нататък. Но в крайна сметка ние сме част от една по-голяма общност с общо минало и ценности и вместо да се караме за измишлотини, чрез този проект ние ще се стремим да се самоопознаем. И накрая ще разбием стереотипите за Балканите и за балканците, които всъщност обрисуват хората като назадничави и примитивни. Някои хора може би ще си помислят, че проектът ни е в някаква степен несериозен. Ние смятаме обаче, че проблемите, които засягаме и на които противостоим,
са от изключително голямо значение, както в личен план, така и въобще в глобален. Аз лично вярвам, че потенциалът е нещо, което е изключително важно за всеки един човек и което всеки един човек притежава. Именно в този контекст доброволчеството е една изключително ползотворна среда дори, за това да разкриваме своя потенциал и да го обогатяваме. А най-хубавото в цялото нещо е именно възможността да се учим как да използваме своя потенциал възможно най-ползотворно, не само в своя изгода, но и в изгода на общността, в която живеем. Ние смятаме да противостоим на стереотипите за балканците и младежите като неактивни, като покажем различни примери за добри практики, организирани от младежи или с участието на младежи. Като по този начин ще покажем хората извън стереотипа, хората, които са избрали да бъдат извън масата и сами градят реалността си.